След екшъна в Деветашката пещера, оцеляването на защитените прилепи е под въпрос. Експерти днес откриха мъртви и изтощени стотици от животните, събудени по време на снимките на холивудския филм „Непобедимите две“. Европейската комисия и ООН изпратиха запитване до България, силно обезпокоени от положението в пещерата, която е убежище на 13 вида прилепи, застрашени от изчезване. В По света и у нас ви показвахме репортажи, в които учени и експерти предупреждаваха, че киноснимките в този сезон ще имат тежки последствия върху колониите прилепи. Институциите обаче останаха без реакция. Магистратите в Плевен и Ловеч дори си прехвърляха проверката с дни и все още не са излезли с решение законно ли е дадено разрешението за снимки в защитената територия. Днес с учените в пещерата влезе и екип на БНТ. Всичко е изнесено, няма и болт от огромните декори, строени за кинопродукцията. Следите обаче ясно показват как багерите и фадромите са навлезли толкова дълбоко в пещерата, че са прогонили огромни колони от прилепи. Ето тук би трябвало да са първите колонии на подковоноси прилепи, само че ги няма. Най-вероятно са били прогонени от шума на тракторите, чието следи виждаме ето тук. Газили са докъдето могат. Спрял ги е стар зид. Зад него обаче също е пусто. Или не съвсем. Мъртво е май. Да, това определено е мъртво. Може да видиш тук от сумката има кръв. Това животно определено е паднало е от тавана. Най-вероятно да. И може да видиш колко е клющаво това животно. Виждаш ли как е хлътнал корема? Това е животно, което се е събудило, нямало е какво да яде и в крайна сметка умрял от глад. Да. Иначе тук таванът на пещерата обикновено е черен от стотици хиляди прилепи, притихнали в своя зимен сън. Сега ги няма. Вероятно са избягали от шума навътре в пещерата. Там обаче е по-топло и някои от тях вероятно няма да успеят да заспят отново. Това значи, че те свеждат жизнените си процеси до абсолютен минимум. Това значи, че те приемат температурата на околната среда. Затова е много важно те да имат точните условия, в които да спят. Пещерняците и прилепарите поемат с лодка навътре. Докато ги чакаме, ни се натрапват други поразии. С тази прекрасна рекичка до тук. От тук става гадна локва, защото коритото й е затрупано. Да не говорим за всички сечени храсти и многогодишни дървета на входа. Част от равновесието на тази екосистема. Защитена уж екосистема. След час и половина експертите излизат с зловеща колекция от световно защитени екземпляри. Ето това тук е прилеп, световно застрашен от изчезване. Казва се дългопръсношник. Този се казва пещерен дългокрил. Също много важен прилеп, който прави големи колонии. В момента колониите са изцяло будни вътре. Когато сте отдолу, все едно, че сте в лятна колония, всичко лети, всичко цвърчи. Много лоша новина. Дори и да заспят отново, енергийните им запаси са поизчерпани, може и да не оцелеят до пролета, ако успеят да заспят. Защото мостът, останал след кинопродукцията, улеснява достъпа. Посетителите днес бяха на талази, развеселени студенти дори гърмяха с пиратки. Изключителен стрес за прилепите. Хората чуваме на 20 килохерца, то прилепите чуват до към 120. Това са примерно ни шумове като штракането от това, което ние не го чуваме почти. Те го чуват по този начин. Представете си тракторите, ефектите и така нататък. Ами така, достойно изглежда изпращаме 2011, обявена за световна година за защита на прилепите.